Книгата на Александър Орумов Пътят към Армагедон, Бутон в мозъка ще разгледа темата за дехуманизирането и по-точно: Възможно ли е хората в днешно време сами да разрушават устоите на своята цивилизация? В книгата ще откриете теми за преминаването на етичните и технологичните граници, за трансхуманизмът и за много други актуални събития и идеи, които според автора са пагубни за човечеството. А до какво могат да доведат технологичните постижения и могат ли те да бъдат използвани като инструмент за разрушаване на човешкият фундамент, разберете в пътят към Армагедон бутон в мозъка.